Здравейте, пътешественици! Намирам се в село Лютиброд, което е отправна точка на днешното приключение по екопътека Просечен камик. Тя свързва селото с Черепишкия манастир и въпреки че е сравнително нова, вече привлича посетители с невероятните си гледки и известна доза адреналин. Преди да поемем по маршрута, искам да споделя с вас малко полезна информация за самата екопътека. Дължината е около 3 км и се изминава за около 2 часа. Теренът е разнообразен, на места почвен, на места скалист, а гористите и открити участъци се редуват през целия маршрут. С денивелация от 250 метра, пътеката е леко предизвикателна, но подходяща за любителите на природата. Стръмната част е от към страната на Черепишкия манастир, така че ако имате страх от височини или сте с малки деца, разходка до подножието на склона е чудесна алтернатива. Оттам можете да се насладите на впечатляващите гледки и да усетите духа на маршрута, без да се натоварвате излишно. Поради тази причина ви препоръчвам да започнете вашето приключение именно от днешната стартова точка. По пътеката няма чешми или източници на вода, така че е препоръчително да носите достатъчно вода и други необходими консумативи. Началната и крайни точки са близо до ЖП линиите в Искърското дефиле, което прави маршрута лесно достъпен с влак. Пътеката е изключително добре маркирана, като маркировката, която трябва да следвате е бяло, червено, бяло. Началната точка на екопътеката е улица Стара планина, която ще ви отведе до най-високия и южен край на селото. Това е мястото, което маркира краят на асфалтовият път. А ето от тук, приятели, започва същинската част на екопътеката, от тази изоставена руска машина. Само няколко минути след напускане на селото се открива и скалата, на чието име е кръстена екопътеката, а именно Просечен камик. От тук се разкриват впечатляващи гледки към село Лютиброд, началото на Искърското дефиле и скален феномен Ритлите. Ако искате да научите повече за тях, не пропускайте нашето видео по темата. Само на няколко минутки от тук, нагоре по маршрута се намира и Шишманово кале, средновековна крепост с впечатляваща история и уникално разположение. Крепостта се намира на хълма Шишманец с изглед към Искърското дефиле, заобиколена от отвесни скали и скални групи, осигуряващи естествена защита. Под нея се намират Шишмановите пещери, използвани като убежища или тайни изходи. Крепостта е имала 3 умело скрити входа, единът от които водел през пещера, позволяваща на бранителите да излизат незабелязано. Следи от битова керамика и основи на сгради разкриват плътното й застрояване, а защитните стени и кула са охранявали важен път през дефилето, свързвайки я с близката крепост Коритен град.
Идвайки на това прекрасно място, с удоволствие научавам, че първият ми работодател Stripes също е участвал в облагородяването на пътеката. Браво на вас! 6 точки! Това е мястото, от което започва екстремното спускане към Черепишкият манастир. Скъпи приятели, това беше краят на нашия маршрут. Благодаря ви, дано ви е харесало и специални благодарности на Бочи Леонкиев за това, че ни показа този прекрасен маршрут. До нови срещи!